Здравейте, деца! Аз съм Ради и днес ще научим как да разпознаваме цифрите. Не обръщайте внимание на надрасканата ми дъска. Днес ще учим цифрите. Хайде да видим първо дали ги знаете. Коя е тук тази цифричка? Това е 1. Това е 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Точно така. Сега е ваш ред да ги кажете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Само че това е твърде лесна задача, нали така? Сега аз ще ги разместя и ще се опитаме отново да ги разпознаем. Така. Мисля, че съм готова. Хайде сега да видим дали ще можете да ги назовете. Коя е тази цифра? 1. А тази? 6. Точно така. Тази? 9. Така. Тази? 4. Да. Тази? 5. Така. Тук? Тази? 3. Тази? 8. Тази? 7. Тази? 2. И последната? 10. Да, то друго не остана. 10. Надявам се да сте ги научили за днес. Ще се връщаме отново и отново. Довиждане и до нови срещи! Чао!